терена тази година? Ами да, си идвам за първ път, като цяло за първа година се състезавам. Въобще това ми е трето състезание, много се накефих, постоянно има много готини хора и като цяло това е много полезно за здравословно състояние на всички. И затова е супер. На каква дистанция бяхте? Дуатлон. Първият ми дуатлон, 24 км поездене и 9 км бягане. Чудесно. Ще повторите ли другата година? Аз първа започвам. Единствено за едно маяч почнах много късно, на късни години, тази година. Но това не е проблем. Както е слогана на Лъвско сърце, никога повече, до година пак. В каква дисциплина бяхте? Пуснах се в по-скромната дисциплина 9 км. По принцип съм бегач, който бягам такива дистанции. 9, 10 км, 15. Повече не. Повече залагам на по-скоростното бягане, отколкото на по-дългите разстояния. Така. Тази година сте на второ място, предни години участвали ли сте? Миналата година участвах и бях на 6-то място. Тая година на второ, подобрение във времето на същото трасе с около 4-5 минути. Следователно трябва да продължаваме тренировките. Да отпускаме, да продължаваме да тренираме и така, трябва да надграждаме. Това за мен е най-важното. Никой отпускане. Мнението за трасето? Трасето е страхотно, маркировката беше добре. Очаквах да има дъждове и дали да бъде по-кофти, но всичко е окей. Участвали ли сте в други подобни събития и какво смятате за организацията на тукашното събитие? Организацията е 6 точки, няма проблем с билетите, с информацията, кога се стартира, какво се прави, всичко е окей, няма проблеми, да. Каква дистанция бяхте? На 44 км. Как да се стори трасето? Страхотно, просто уникални гледки. Чак горе като стигнах до знамето от гледане напред-назад се загубих. Така че... За коя година участвате? Трета, четвърта, не мога да определя точно, но на тази дистанция за първи път. Да. И сте на първо място. Да. Чисто? Благодаря. Чисто организационно как ви се струва? Всичко е топ, то няма какво тук да се желая повече, затова съм толкова пъти тук вече. Всичко и маркировката беше страхотна. Въпреки, че нали, аз сама се изгубих, тъй като се оглеждах, маркировката беше безупречна. Посланието
колкото и клиширано да звучи, е хората да спортуват и че могат да намират удоволствие в едни добри навици, вместо нали, в едни лоши навици, които така или иначе не са много здравословни. А тук се постига същия адреналин, същия ефект, само че по един позитивен начин. Полезен начин, да. Какви са целите за следващата година? Целите за следващата година ще ги мислим сега, след състезанието, като съберем обратна връзка от състезателите, да видим все пак има ли нещо, което можем да подобрим и ще поставим новите цели. Да, определено едно такова състезание се прави почти една година по-рано и така. Какви са основните предизвикателства при организирането на маратон? Много труден въпрос, защото предизвикателства са много. Трябва да се поставят много неща, се синхронизират много хора, доброволци, пунктове, трасета, времеизмерване и още много дребни детайли, но като цяло се справяме.